Майко мило. Какво става, мамо? Тука идва, тука. Тя сега се изхитри. Какво знаете за Гари? Ай, там. Гари, закъсня. Няма вече. Сега не ми се каже. Отиви ли покажеш на Гогата как можеш да скачаш? Така. Хайде. Чакай сега да виж тук, като се страда. Тя са... Какво предпочита един мъж? Връзка с млада жена. Какво? Какво искаш, мамо? Какво искаш? Още ли? Какво искаш, мамо? Мене ме защото много зле.